Започва късното издание на Посвети у нас. Включваме се извънредно в полувремето на матча България-Република Северна Република Ирландия, за да проследим 57-та вечер на протести в София. Гражданското недоволство започна около 9 тази сутрин и продължава и в този час. За разлика от вчера, протестиращите днес организираха традиционното си шествие до Орлов мост. Йоана Миланова и Милена Кирова следят ситуацията в центъра на столицата. Първо към Йоана. Здравей! Намирам се на Орлов мост, където са протестиращите в момента. Допреди броени секунди протестиращите пяха българският национален химн и развяха българските триба граници. Преди това обаче те поставиха тук две палатки. Обясниха, че ги поставят символично с оглед на започващата учебна година след няколко дни. Те за сега няма да затварят движението, но обявиха, че са готови да го спрат всеки един момент. И отново призоваха за оставка. Тук те дойдоха след шествие от триъгълника на властта, като по пътя освиркваха полицаите и ги наричаха еничари заради ситуацията и тяхната реакция с нощи. Ние оставаме тук. Йоана, благодаря ти. Йоана Миланова от Орлов мост. Нека да напомня, в малките часове днес блокадите на трите възлови кръстовища в София бяха премахнати, а движението през Ларгото, Орлов мост и пред ректората на Софийския университет беше възстановено. Не така стоят нещата сега. Милена Кирова от другата страна на протеста. Здравей! Здравейте! Това, което се вижда от моята страна е, че преди малко протестиращите дотъркаляха няколко кофи за буклук, които се намираха в непосредствена близост до кръстовището на Орлов мост. Бяха разположени в близост до улица Сан Стефано и ги сложиха тук на кръстовището на Орлов мост. Така само няколко часа, през които автомобилите и автобусите от градския транспорт можеше да преминават през кръстовището на Орлов мост. За тях това вече е невъзможно. Иначе протестът започна на своето традиционно място, а именно триъгълника на властта. Това, което ни направи впечатление още в началото на протеста, е, че на улица Леге, в близост до улица Съборна, на кръстовището имаше полицейски части, които проверяваха част от протестиращите, насочили се към триъгълника на властта. Протестиращите се събраха там отново, за да поискат оставката на министър-председателя Бойко Борисов, както и на главния прокурор Иван Гешев. В началото те се бяха събрали основно пред сградата на президентската институция, а полицейски кордон от униформени с жилетки антиконфликт осигуряваше реда на протеста, така че да може да се осигурява и движението около триъгълника на властта. След това обаче униформените се изтеглиха и в този момент протестиращите блокираха движението пред Министерския съвет. Последваха традиционните речи от трибуната на организаторите на протеста от отровното трио, като те обвиниха министър-председателя Бойко Борисов за случилото се с нощи. Всъщност всички речи тази вечер от трибуната бяха свързани именно с това, на което станахме свидетели с нощи, като протестиращите заявиха, че все пак прощават на полицаите, въпреки че след това ги освиркаха на няколко пъти, след като дадоха думата и на хора, които са пострадали с нощи по време на протестите, както и такива, които са били задържани. Те тръгнаха на своето традиционно шествие, за да стигнат тук до Орлов мост. Такава е ситуацията, спокойна на този етап. Ние продължаваме да я следим. Благодаря ти, Милена. Да, така изглежда София. В момента в готовност сме да се включим и след мача между България и Република Ирландия. Още новини в реално време и протестите може да следите в сайта ни bnetnews.bg, в мобилното ни приложение и на Facebook страницата на Посвети у нас. Спокойна вечер!